Здравейте, дами и господа, и добре дошли в Спорт Quiz. Днес ще си говорим за една от най-популярните, особено в България, моторспорт дисциплини – драг рейсинг. Аз съм в компанията на Жоро Петров, който заедно със свои колеги преди доста години основаха тази популярна и набираща все по-голяма популярност спортна дисциплина в България, която наистина се харесва на много хора, развива се много добре, има много голямо разнообразие от състезателни класове, от машини, от отбори, от състезатели, за щастие, спонсори и публика. И точно за това ще си говорим с Жоро Петров. Всички, които се занимават с драг, го познават много добре. Тук е важно да отбележа, че с него, с Калян Станчев, с Росен Христов, преди Жоро колко години бяха, създадохме и картинг зала Pole Position, в която наистина давахме много газ с картовете. Беше отдавна, но как бързо хвърчи времето. Тогава още си спомням, че и с драг вие правихте първите стъпки. Виждаме сега колко голямо развитие има. Добре дошъл и комплименти за усилията през всички тези години и за това, което постигате като развитие. Благодаря, здравейте, благодаря за хубавите думи. Значи повече от 20 години минаха, откакто се занимавахме с картинг залата. Драг рейсинга практически стартира преди 20 години. Вау, 20 години, да, наистина за страшна скорост. След като излезна филма Бързи и яростни, оттам беше всичко, всички бяха на улицата, всички се състезаваха там. В един момент преценихме, че е опасно това нещо и почнахме да го правим организирано. В началото беше писта Божурище, през годините после това трасе отпадна. Мандофрей, Сливен, Мандофрей също вече е история като трасе и така. Супер! Като цяло, колко са състезателните класове в момента, защото виждам, че в вашият шампионат на различни нива си личи, че има ред, има организация, има яснота. Автомобилите са разделени в различни класове, имате вече и мотоциклети, като Open Challenge Cup, доколкото си спомням от награждаването на Автомобилна федерация на България. Така че можеш ли накратко да опишеш въобще как изглежда спорта към момента? Да, в началото класовете в драг рейсинг в България бяха разделени по кубатура, по конски сили в един момент, но това се оказа, че е доста така разтегливо понятие, че трудно се проверяват тези неща, кой колко кубика съответно ползваха съответните коефициенти за атмосферни двигатели, за нитро, за турбо и стана много сложно. В един момент взехме опита, който е в Европа и не само в Европа, и в Америка и почнахме да правим тъй наречените секундни класове. Сега всъщност каква ти е колата няма значение, има значение какво време дава. И съответно класовете са разделени по секунди, което означава, че в класа, в който се намираш, всички състезатели дават времена в този порядък, в който е класа. Тоест, ако примерно е 12 секундния клас, всички състезатели дават само единствено 12 секундни време. Разбира се, ако някой не успее да включи предавка или така нататък, ще даде по-слабо време, но не и по-бързо. Значи драг рейсинга може да се каже, че има две направления. Едното е борба с времето, другото е състезателната част. С времената е ясно, всеки застава, дава най-доброто време, което не се съобразява с нищо, няма време за реакция, това е абсолютно идеалното време. Тоест от момента, в който тръгне автомобила, почва да му се мери времето. Това е подходящо като дисциплина да премериш автомобила си, да видиш неговата сила, да видиш дали можеш да го настроиш по-добре, дали ти трябва да изчистиш нещо при самото пилотиране. Докато състезателната част там вече е малко по-различно. Там голяма част от самото представяне е ролята на пилота. Тоест пилота става голям фактор, защото първо при подреждането на старта участват и двамата състезатели. Те не се подреждат просто на старта и посредством светофара да тръгнат, ами участват в самото стартиране. На старта има две клетки. Едната е престейдж, другата е стейдж. И първо двамата състезатели трябва да застъпят едната клетка, като нямат право единия състезател да ги застъпи и двете и да се подреди на старта. Първо трябва да застъпят предната клетка и след това, който избърза, вече активира времето за пускането на светофарната уредба. Тоест втория има 7 секунди, ако не се подреди за това време, изгаря. Тук вече фактора на пилота е доста сериозен, защото се получава едно натлъгване, кой първи ще застъпи едната клетка, кой втория и практически се участва в самото стартиране.
И нерядко ставаме свидетели на това как пилот с по-бавен автомобил и с по-лошо време печели. Дори мога да кажа, че е много често. Така че имаме вече, нали, това е една малко подценявана дисциплина към пилотски умения, но в действителност не е така. През годините се доказаха страшно много добри пилоти в други дисциплини, идваха да се състезават при нас и почти без никакъв успех. Да, разбирам. Да, на American Muscle Fest тази година много ясно бяха показани тези различни аспекти на времето за реакция, на силните автомобили и на човешкия фактор, който тази сила трябва всъщност да я приложи като добро изпълнение на цялата поредица от много така прецизно подбрани действия, които трябва да се подредят в един дълъг синхрон, за да може цялото преминаване на автомобилите. Там не си спомням колко беше най-бързата кола, нещо порядъка на мисля, че 10 секунди, 11, нещо от този род. Но наистина, за да използваш този потенциал, трябва в много етапи, в една дълга поредица, наистина да си перфектен. Така че, когато човек не влезе в тези детайли, става много интересно наистина да наблюдава на подобно състезание. Кратко е пилотирането при драг рейсинга, но за сметка на това е изключително прецизно. Значи всяка една грешка се наказва и е фатална във всеки един старт. Тоест ти трябва да направиш поредица от движения, които трябва да са всичките перфектни до 100 от секундата. Времето ти за реакция, превключването на скоростите, нали, да си съсредоточен. Нали, тук е момента да отбележа, че ако хората, каращи обикновени автомобили по улиците, им се струва лесно през включването на скоростите и нещо, нали, с което са свикнали не се замислят. Тук при тези скорости, при тези мощности, това е изключително трудно. Изключително прецизно точно кога да го направиш, как да го направиш по най-бързия начин, така че да не загубиш мощност и да съответно да спечелиш. Така че, нали, докато при другите дисциплини, които имат по-дълги участия, примерно рали, писта, нали, планинско, там е допустимо да допускаш малки грешки, които можеш да ги компенсираш след това. Тук всяка грешка е фатална. Няма малка грешка, която да можеш да компенсираш. Просто няма кога. Да, като спринт на 100 метра в леката атлетика. Допуснеш ли каквато е било неточност, всичко е приключило на секундата. И така. Добре, сега ще си говорим за една от компаниите, която подпомага драг рейсинга, вас като организатори на събития, но помага и един много интересен автомобил на един много сърцат пилот. Говорим за Ванката, става въпроса за Topmaster, един бранд инструменти, които познаваме много добре. Разкажи ни малко повече за състезателния клас, в който той участва, какви са предизвикателствата там, какви са трудностите и въобще повече детайли за неговата кола, защото е една от интересните коли. Един от проектите е изграден с много внимание и любов. Да, за Ванката е много интересен човек. Първо да почна от него. Значи, регламента на драг рейсинга позволява участието в няколко класа. Значи, освен секундните класове, пропуснах да кажа, че имаме Open клас, в който могат да участват всички. Също така има и 3 допълнителни класа, които останаха от миналото, предно-задно и клас дизел. Тъй като колата на Ванката е BMW с задно предаване, той съответно може, освен в секундния клас, примерно 8 секундния, да участва, той може да участва и в автомобили с задно предаване и в Open. Така, той е един изключително последователен човек и един състезател, който в началото аз не познавах и така се, може би, нали, между другите, защото е много тих и скромен, минаваше така между другите, обаче почна да ми прави впечатление как колата в началото, в което почна да я прави, колата въобще не вървеше добре. Имаше много голяма мощност, така, нали, въртеше гуми по пистата, не можеше да предаде тази мощност на асфалта, както се казва, и съответно представянето не беше добро. След това той може би стане един от хората, които най-много разбират от окачване и от какво представлява драг рейсинга и как трябва да бъде настроен един автомобил и как може вече след това да се използва окачването като част от представянето. Имаше една такава реклама на времето, че силата е нищо без контрол и тя в нашата дисциплина се вижда най-добре. Защото ако имаш колкото искаш хиляди конски сили можеш да имаш, в момента в който ти не можеш да ги предадеш на асфалта, те са абсолютно нищо.
Данъката почна много последователно, с така леки стъпки, но много премерени и много, как да кажа така, научно обосновани, да го прави окачване, да прави, нали, все по-добро представяне да показва, и съответно е най-бързият автомобил на задно предаване в момента. И така, буквално вече почва да върви наравно с автомобилите 4x4, което е, нали, сега тук трябва да вметнем, че условията в България изобщо не позволяват така приблизително еднаквото представяне на такъв тип автомобили. Защото навсякъде дори по света 4x4 автомобилите, там трасетата им има такова сцепление, са така изградени, че автомобилите на задно предаване се представят много по-добре, отколкото 4x4. Докато при нас и в развиващите се страни, така да се каже, в тази дисциплина, Подозирам, че това е заради сцеплението на настилките. Това е заради сцеплението, тъй като в България, нали, има писти го казваме в кавички, практически писти няма. Има рушащи се летища, които достъпът е изключително ограничен, изключително скъп като наем, защото са частни и съответно вече никой не ги поддържа. Те затова една по една пистите всъщност вместо да се увеличават, те намаляват. В момента остана даже само Сливен като трасе, което това все пак е един 40, 50 или 60 годишен асфалт, без абсолютно никаква поддръжка през годините, който толкова е изгорял битума в него, че се рони постоянно. Нали, много хора да кажат, вие не подготвяте пистата. И ние всъщност не подготвяме, нали, то не е писта това е било писта някога. Сега ние се опитваме тук, нали, преди го бях казал и на момчетата, викам, не ви прави впечатление колко камъни остават след състезание. Всички тези камъни идват от самото трасе, изронен просто горния слой от камъчета, в което всъщност влошава сцеплението, не го подобрява в никакъв случай. Да. Камъните не валят от небето. Разбирам, да. Okay. Кажи ни повече за колата на Topmaster и на ванката. Според теб, за какви мощности става въпрос? Какъв е мотора и въобще какви са спецификациите? Честно казано, ванката в момента ни липсва в разговора, защото аз не съм точно запознат, но значително над 1000 конски сили на колела. Дреболик. Това е доста по-мощен автомобил от Формула 1. Така че тук всъщност в тази дисциплина мощността е определяща. И съответно възможността да я сложиш върху асфалта. Добре. Като хората са свикнали, нали, разликата между мощност на колела и на двигател са две коренно различни неща. Различните автомобили имат различни загуби по трансмисия, предавки и така нататък, диференциали и съответно хората, които са свикнали да знаят, че една кола примерно 200 коня, тя практически е не повече от 130-140 на колела. Да, може да си направите сметка, че, нали, на двигател е много повече, много по-мощен автомобил. Добре, при тези мощности само на две задвижващи колела, с какви гуми се пренася тази мощност към настилката? Това няма как да са обикновени гуми. Разбира се, това са състезателни гуми за драг. Значи драг гумите се характеризират с това, че са обикновено на малка джанта, голяма балонна гума, която е изключително мека, кара се от порядъка на 0,4-0,5 налягане и това е в, може би даже е много. Тя е мека, без странични усилки, съответно пък е много компромисна, ако автомобила се поднесе. Тогава обикновено гумата излиза от джантата и следва доста лош сценарий за пилота. Затова много хора си мислят, че парашутите, с които разполагат автомобилите, са за спиране. Те всъщност не са толкова за спиране, колкото при поднасяне на автомобила да се отвори парашута и той да изправи колата в позиция, в която предницата и да сочи напред. Да. Така че гумите са изключителен компонент тук. Добре, трансмисията също би трябвало да е модифицирана. Трансмисиите са специални вече такъв тип автомобил, като този на Topmaster. Те са с специални трансмисии само за драг, дали ще са с пневматично превключване, дали ще са на някакъв друг принцип. Те са
вече изключително здрави, тъй като понасят по 3-4 хиляди коня. Нали, това е нещо, което е изключително здраво, специфично и се настройва и се прави спрямо автомобил. Супер, това са наистина респектиращи стойности. Кажи ми, имате ли идея за състезателни дати през 2024 година? Кога очаквате да е първото състезание и къде? Защото съм сигурен, че много фенове ще искат да дойдат и наистина да видят началото на сезона поне. Да, вече сме подготвили предварителен календар, който сме го публикували в интернет. Има го и на страницата на федерацията. За сега сигурните планове са 4 дати за пистата, която е в Сливен, защото само тя остана, но имаме така уверение и надежди, че можем да проведем едно състезание в Кондофрей евентуално. Това е само проект за сега, който няма потвърждение, така че сигурните са 4 дати, както по принцип си ги правиме в края на май, началото на юни едната. Първата всъщност е април месец, третата 10-дневка на април, после началото на септември и началото на октомври. Винаги има фактора тук, че драга е може би единствената дисциплина в автомобилния спорт, която при дъжд и при лошо време се отлага. Тъй като при нея всичко е въпрос на сцепление, няма мокри гуми, мощностите са помрачителни. Даже преди години с много лош опит в Москва се опитаха да направят на мокро драг и казаха, в крайна сметка условията са еднакви за всички, имаше страшно много катастрофи, тъй като тези гуми драг радиалите, слиповете за драг, нямат никакви канали, въобще не са предвидени за никаква вода. Съответно лепилото, което е по пистата, пък не позволява водата да попие и става невъзможно да се поддържа. Винаги тези дати е възможно да се променят предвид метеорологичните условия. Разбирам, все пак драга произлиза от Съединените щати, там знаете, NASCAR е религия, също шампионат, който и при малко количество вода на практика няма как да бъде проведен на супер спидуейс, на големите овали, при скоростите, за които говорим, при ъглите на заливане, при странични натоварване, това наистина е невъзможно. И така, кажи ми, спонсора на ванката, компанията Topmaster, си партнира и с вас като организатори на събития. Какви награди миналата година раздадохте на част от гостите на вашите събития, които така имаха щастието да ги спечелят? Доколкото си спомням, наградите съвсем бяха дребни, доста солидни. И всъщност ние почнахме партньорството ни с нас, започна така буквално на шега, тъй като те искаха да си направят едно събитие при нас. Въобще не ставаше въпрос за награди, въобще не ставаше въпрос за участие. Просто да се съберат на пистата и да направят нещо като фирмена партия. След като видяха какво се случва и какъв е интереса, всичко, което бяха приготвили за ванката като съпорт, бяха му донесли чисто нова количка с инструменти на стойност няколко хиляди лева. Не съм точно сигурен колко, но със сигурност над 1000 лева. И раздадоха всичко, което имаха под формата на награди, което бяха донесли като оборудване за ванката. Съответно, на другото състезание вече се бяха много по-добре подготвили, дойдеха, раздадаха множество награди наистина за хиляди левове и останаха много така доволни от атмосферата и от това, което се случва на пистата. Защото драга е една от малкото автомобилни дисциплини, която може много лесно да се проследи от началото до края на живо. Тоест ти си на пистата и виждаш как стартират, как финишират, кой е победител, без да гледаш монитори, без да седиш на един завой, да гледаш само завоя или каквото и да било. И всичко е концентрирано на едно място и това дава възможност така за един доста добър автомобилен празник да се случи. Така че атмосферата на драга винаги е за пример спрямо другите дисциплини и е една от най-интересните в България, защото много лесно се разбира какво се случва. Не е да следиш различни времена, които не знаеш откъде идват и как и да движиш. Всичко на живо и всичко е пределно ясно и просто. Така е наистина. Комплименти. Светофара и който пресече първи финала побеждава.
Да, абсолютно съм съгласен и отново комплименти за развитието, което постигате и посоката, в която вървите. Дай Боже това наистина да продължава и само да се увеличава. Ще прекъсна тук и момента да им благодаря на Топмастър за това, че ни помагат и че са част от нашия спорт и нашето шоу. Разбира се, благодарностите естествено са от всички страни, защото спорта има нужда от компании като Topmaster. Аз познавам изключително добре продуктите им от годините в моторспорта, от годините прекарани, ползвайки техните инструменти в строежите на Игри на волята. Там ползваме и оборудване от Райдер. Наистина много сложни задачи, които няма как да изпълниш без правилните инструменти, така че много има за какво да си говорим. Препоръчваме ги категорично и тежките условия в спорта, с които се справяме успешно с инструментите на Topmaster и на Raider, показват много ясно, че всеки може да им се довери. Понеже си говорихме и за Ванката, искам да кажа, че Ванката е един изключителен спортист. Значи много е важно, освен шампион, да бъдеш и спортист. Един много фин човек, един човек изключително интелигентен и умен и гледам как другите почват да се възползват от неговия опит и да гледат той какво прави, за да го направят и те. И да похвалят в случая Topmaster, че са избрали много правилен човек, защото освен, че е шампион, той е и спортист, изключително скромен и състезател за пример. Респект. Браво. Дай Боже повече пилоти да поддържат този висок стандарт, не само в драга и във всички форми на моторен спорт, защото наистина спорта има нужда от това. Пример за шампион и в живота. Това мога да кажа за него. Супер. Респект. Жоро, много ти благодаря за интересната информация, за отделеното време. Сигурен съм, че феновете на драга ще оценят много всички неща, които дискутирахме сега. Надявам се голяма част от феновете да посетят не само първото, но и останалите събития от новия сезон, защото наистина е много интересно. И доколкото разбирам, класовете стават все по-атрактивни, мощностите, за които говорим, наистина изискват внимание, така че просто да си пожелавам да бъдем здрави, спорта се развива в правилна посока и дай Боже скоро да дойде така момента, в който класовете да са толкова много, да е толкова интересно, че трудно да успявате да сглобите програмата в един състезателен уикенд. Това ви пожелавам съвсем скоро. Много успехи на вас. Благодаря. Чао, до скоро.